Защо според те беше толкова смирал? Класическо поцеляване. Исус Митко го казва, защото спечелихме. Радва се, защото спечелихме. И имаме с утрешната победа, която ще вземем. Ще станем преди групата. Защото може да загубим. Това нямаше да се усмива. Плана на предели пред на нашата цирка. Аз нямам да го бъдам.